Под знака на Меркурий, покровителя на търговците, но и на измамниците, ще премине най-новата изложба в Музея за история на София. От 31 октомври там ще може да видим десетки предмети, свързани с историята на търговията в столицата, която още от античността имала голямо значение за икономическото развитие по нашите земи. Търговията в София винаги е била добре развита, тъй като това е един град, разположен на кръстопът, а именно там се създават големите тържища. Разбира се, експонатите, които представяме, са от най-различни епохи. Представяме вносни стоки, които е имало тук, както и местно производство, което се е продавало на софийските пазари. Антични монети, банкноти и измервателни уреди са само част от експонатите, които показват оформянето на София като едно от най-големите търговски средища в Европа през вековете, чак до наши дни. Наред с добре познатите предмети и образи от бита, посетителите ще могат да се запознаят и с отдавна забравени части от историята. И нещо, което малко познават хората, това е разносната търговия, която е съществувала от освобождението от някъде до 30-те години, като се е продавала една ориенталска гореща напитка, наречена салеп. Това нещо напълно е изчезнало от нашия пазар, от нашия бит и повечето хора въобще не знаят какво е салеп. А пък ние представяме точно уреда за салеп и салепчията, който го е продавал по софийските улици. Изложбата под знака на Меркурий е посветена на 90-та годишнина на Музея за история на София. Официалното откриване на експозицията е на 31 октомври, а тя ще остане отворена за посетители до 25 февруари.